Здравейте и добре дошли в Боно, онлайн платформата за търговия на валути, злато, петрол и индекси. Най-хубавото на Боно е, че не е необходимо да имате каквито и да било специални познания и можете да тествате и да се упражнявате с колкото искате безплатни демо сметки, преди да започнете да търгувате с истински пари. Нека сега заедно направим една виртуална обиколка в Боно. Това, което виждате в момента, е основният екран в Боно, от който може да търгувате. Тук за вас ние сме добавили 4 от най-известните финансови инструменти, така че да можете директно да започнете да търгувате с тях, да ги продавате или пък да ги купувате. Това са евро-долар, най-търгуваната валутна двойка в света, злато, петрол и може би един от най-популярните фондови индекси в света, Standard & Poor's 500. Виждате, това е моя демо сметка, с която аз все още не съм търгувала, затова виртуалните ми 10 000 евро стоят непокътнати и чакат да бъдат инвестирани. Горе в лентата вдясно имате няколко полезни линка. Bono.bg ще отвори сайта на Боно, където ние сме качили набор от полезна информация, как да търгувате в Боно, основни правила за търговия, също някои трикови съвети, така че сделките ви да бъдат максимално успешни. Линкът чат ще ви отвори нашия онлайн чат. Тук вие може да говорите с нас директно и веднага 24 часа в денонощието, през работната седмица, разбира се. В този чат е най-бързия начин да се свържете с нас, да ни попитате каквото и да било свързано с бонус платформата, как тя функционира, ако имате някакви технически проблеми или дори ако просто искате да споделите впечатленията ви от Боно. Менюто Manage Accounts отваря вашия профил в Боно. Виждате тук е основната информация за вас. Тук са вашите реални сметки. В случая аз все още нямам реална сметка, т.е. не търгувам с истински пари, но мога лесно да променя това, когато натисна бутона Добави. Имам две демо сметки, едната от които съм използвала, за съжаление съм реализирала малка загуба, а другата все още не е използвана с 10 000 евро. Отдолу е секцията с моите разплащателни сметки. Тук мога да си добавя банкови сметки, ако имам PayPal акаунт или Skrill Moneybookers акаунт, така че максимално бързо да мога да си захранвам сметката за търговия или пък да си тегля пари от нея и да използвам тези пари за както намеря за добре. Най-отдолу се намира информацията за контакти, която лесно може да бъде редактирана, така че да знаем как да се свържем с вас, ако се наложи. В общи линии това е Боно, максимално опростена и изключително лесна за използване платформа. Това беше от мен за сега. Не пропускайте да видите и как да търгувате в Боно. Чао и до скоро!